Аз разбира се, че виждам мястото, примерно, на Асен Василев като министър на финансите. Кирил Петков има изключителни връзки на европейско ниво. А когато става дума за Шенген, еврозона, доверието е един от най-големите капитали, които можем да използваме. ПП и ДБ виждат, че по-подготвен премиер от мен няма. Според мен и Кирил и Асен трябва да се дръпнат назад. Ако считаме, че финансите на държавата са в добро цветущо състояние и този, който го е причинил, трябва да получи награда пак да е министър, тема на разговор е с колегите. Ако считаме, че Атанасов с всички служби на МВР, БОП, полиция, жандармерия, гранична, при Кирил Петков, аз мисля, че това е абсолютно неприемливо вече за